Остава ми да проверя и последното място, посочено в архивите като лобно място на дядо Никола – планината Беласица в днешна Македония. Тук, в Струмишкото ново село, има запазено гробище на български военни. Не намирам името на моя дядо и тук, но виждам имената на много други българи, нечии дядовци.